Планираните коли. Ние сме с букуците. Сега ще загубим сигурно. Млъквайте пак. Тос пак е той. Те са с мини джунгли. Днес ме боли сърцето, ме боли нещо. О, Гери, друго да не те заболи. Какво правиш, бе? Не, бе! Не, бе! Тя стиш с ме първите жертви, май, май. Ама не, аз съм последния. Аз не мога да... Чеш дори да се качиш, знаеш кога, че ги убиеш тея. Помни ли вас и глупостта? Ние сме... А, да, бе, да. Чеш, това е много тъпо състояние или там шо е... Защо бе, това е това от Супер Мариото? Единствено, трябва да стигнеш до там. Чеш дори да се качиш, знаеш кога, че ги убиеш тея. Помниш ли ще правят с миниганите? Ма то не може да се качиш, бе. Може! Това трябва само да го удариш, бе. Да, бе, това... Лесно! Играл такова. Ами браво на теб, колата ми пуши вече. Айде! Не, па ние ги сгазиме, бе. Епа да. Ох, ох, ко... Гульпак. Спартака! Направо го откъснах! Те ми убиха живота. Идейте! Колата ми! Диди! Айде, падай! Диди! Разбиха го! Направо го разбихте! Не падна, бе! Оу! Това, бе! Века сега не мога да взема такова. Аз, да, верно, в тебе те няма. Ей, не можа да ги будна. Чакай. Това колата ми се запали. Не! Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Това ми живот по такова. Goodbye, my friend. You have been the one. Защо така правиш, бе? Аз съм вече мъртвец. Как, бе? Злати, виж на колко кръв съм, Злати. Диди. Яш! Яш! Такова луканка. Айде, яш, де. Имаме две минути, бе, човек. Давай да се стягаме. Чакай се, реген на малко. If fighting is sure to result in victory, then you must fight. Sun Tzu said that, and I'd say he knows a little more about fighting than you do, pal, because he invented it, and then he perfected it so that no living man could best him in the Ring of Honor. Ама дай се всички едновременно. Окей. Тире килт! Тире килт! Оооо! Заминавайте! То не падна, не падна това. То не падна, не падна това.